заявлява ущербата. Ляв с обид, направен от бръд на ябълки и с верлига на средата, където символизира верлигата на ущерба, и с черно количество агнца, за това черното количество всегда се явява щастливо. Мария Трандафилова направи прекрасен каравай, който се являва празничен ляв за Свети Георгий и за всичките другите празнични мероприятия в нашето село. Искам да кажа сразу, защото няма Българ и няма най-хубава хазяйка, да печем най-хубавите лявове. Защото може би лявови да не са получи, но ергълските лявове имали специални символи, дето передавали желанието на хората посредством знаков на лявовите.